Здрасти. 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 Здравейте всички. Здравейте всички. Здравейте всички. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Отдавна не сме се виждали. Отдавна не сме се виждали. Отдавна не сме се виждали. Приятно ми е да се запознаем. Приятно ми е да се запознаем. Приятно ми е да се запознаем. До после. До после. До после. До скоро. До скоро. До скоро. Довиждане. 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 До утре. До утре. До утре. Благодаря. Мерси. Благодаря. Мерси. Благодаря. Мерси. Харесвам те. Харесвам те. Харесвам те. Много си забавен. Много си забавна. Много си забавен. Много си забавна. Много си забавен. Много си забавна. Страхотен си. Страхотна си. Страхотен си. Страхотна си. Страхотен си. Страхотна си. Много си красива. Много си красива. Много си красива. Много си красив. Много си красив. Много си красив. Обичаш ли ме? Обичаш ли ме? Обичаш ли ме? Много те обичам. Много те обичам. Много те обичам. Не те обичам. Не те обичам. Не те обичам.
Много ми липсваш. Много ми липсваш. Много ми липсваш. Ела да те кусна. Ела да те кусна. Ела да те кусна. Как се казваш? Как се казваш? Как се казваш? Казвам се. Казвам се. Казвам се. Кой си ти? Кой си ти? Кой си ти? Студент съм. Студент съм. Студент съм. Работя в болница. Работя в болница. Работя в болница. От коя държава си? От коя държава си? От коя държава си? Немец съм. Немкиня съм. Немец съм. Немкиня съм. Немец съм. Немкиня съм. Испанец съм. Испанка съм. Испанец съм. Испанка съм. Испанец съм. Испанка съм. Мексиканец съм. Мексиканка съм. Мексиканец съм. Мексиканка съм. Мексиканец съм. Мексиканка съм. Французин съм. Французойка съм. Французин съм. Французойка съм. Французин съм. Французойка съм. На колко години си? На колко години си? На колко години си? На 25 години съм. На 25 години съм. На 25 години съм. Колко е часът? Колко е часът? Колко е часът? Четири следобед. Четири следобед. Четири следобед. Днес нямам време да... Днес нямам време да... Днес нямам време да...
Утре имам рожден ден. Утре имам рожден ден. Утре имам рожден ден. Тази година не искам да си празнувам рождения ден. Тази година не искам да си празнувам рождения ден. Тази година не искам да си празнувам рождения ден. Честит рожден ден! Честит рожден ден! Честит рожден ден! Приятна събота и неделя! Приятна събота и неделя! Приятна събота и неделя! Приятен път, лек път! Приятен път, лек път! Приятен път, лек път! Днес е 9 септември. Днес е 9 септември. Днес е 9 септември. Кой ден е днес? Кой ден е днес? Кой ден е днес? Днес е вторник. Днес е вторник. Днес е вторник. Днес съм много зает. Днес съм много зает. Днес съм много зает. Какво прави днес? Какво прави днес? Какво прави днес? Утре е сряда. Утре е сряда. Утре е сряда. Какво ще правиш утре? Какво ще правиш утре? Какво ще правиш утре? Какво искаш да правиш утре? Какво искаш да правиш утре? Какво искаш да правиш утре? Утре искам да се видя с баща ми. Утре искам да се видя с баща ми. Утре искам да се видя с баща ми. Какво прави вчера? Какво прави вчера? Какво прави вчера? Може ли да говориш малко по-бавно, моля? Може ли да говориш малко по-бавно, моля? Може ли да говориш малко по-бавно, моля? Може ли да повториш изречението, моля? Може ли да повториш изречението, моля?
Може ли да повториш изречението, моля? Може ли да кажеш това отново? Може ли да кажеш това пак? Може ли да кажеш това отново? Може ли да кажеш това пак? Може ли да кажеш това отново? Може ли да кажеш това пак? Може ли да го напишеш? Може ли да го напишеш? Може ли да го напишеш? Може ли да спелуваш думата? Може ли да спелуваш думата? Може ли да спелуваш думата? Може ли да ми обясниш какво означава тази дума? Може ли да ми обясниш какво означава тази дума? Може ли да ми обясниш какво означава тази дума? Не можах да го чуя. Не можах да го чуя. Не можах да го чуя. Какво е значението на... Какво е значението на... Какво е значението на... Не разбирам. Не разбирам. Не разбирам. Не разбирам този израз. Не разбирам този израз. Не разбирам този израз. Как си? Как си? Как си? Добре съм. Добре съм. Добре съм. Много съм щастлив. Много съм щастлива. Много съм щастлив. Много съм щастлива. Много съм щастлив. Много съм щастлива. Много съм уморен. Много съм уморена. Много съм уморен. Много съм уморена. Много съм уморен. Много съм уморена. Много съм тъжен. Много съм тъжна. Много съм тъжен. Много съм тъжна. Много съм тъжен. Много съм тъжна. Много съм притеснен. Много съм притеснена. Много съм притеснен. Много съм притеснена. Много съм притеснен. Много съм притеснена. Настинал съм. Настинала съм. Настинал съм. Настинала съм. Настинал съм. Настинала съм.
Не се чувствам добре. Не се чувствам добре. Не се чувствам добре. Имам си много грижи на главата. Имам си много грижи на главата. Имам си много грижи на главата. Не се притеснявай. Не се притеснявай. Не се притеснявай. Жаден съм. Жадна съм. Жаден съм. Жадна съм. Жаден съм. Жадна съм. Какво би искал да пиеш? Какво би искала да пиеш? Какво би искал да пиеш? Какво би искала да пиеш? Какво би искал да пиеш? Какво би искала да пиеш? Бих искал да пия вода. Бих искала да пия вода. Бих искал да пия вода. Бих искала да пия вода. Бих искал да пия вода. Бих искала да пия вода. Искаш ли да пиеш вино? Искаш ли да пиеш вино? Искаш ли да пиеш вино? Едно кафе, моля. Едно кафе, моля. Едно кафе, моля. Бих искал чаша кафе. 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 Бих искала чаша кафе. Искаш ли да пиеш чай? Искаш ли да пиеш чай? Искаш ли да пиеш чай? Какво би искал да пиеш? Чай или вода? Какво би искала да пиеш? Чай или вода? Какво би искал да пиеш? Чай или вода? Какво би искала да пиеш? Чай или вода? Какво би искал да пиеш? Чай или вода? Какво би искала да пиеш? Чай или вода? Не съм жаден. Не съм жадна. Не съм жаден. Не съм жадна. Не съм жаден. Не съм жадна. Какво би искал да ядеш тази вечер? Какво би искал да ядеш тази вечер? Какво би искал да ядеш тази вечер? Достатъчно ли ти беше яденето? Достатъчно ли ти беше яденето? Достатъчно ли ти беше яденето?
Аз не мога да ям повече. А ти? Аз не мога да ям повече. А ти? Аз не мога да ям повече. А ти? Умирам от глад. Умирам от глад. Умирам от глад. Яде ми се. Яде ми се. Яде ми се. Какво би искал да ядеш? Какво би искала да ядеш? Какво би искал да ядеш? Какво би искала да ядеш? Какво би искал да ядеш? Какво би искала да ядеш? Бих искала една салата. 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 Аз вече ядох. Аз вече ядох. Аз вече ядох. Бих искал нудели. Бих искала нудели. Бих искал нудели. Бих искала нудели. Бих искал нудели. Бих искала нудели. Бих искал супа. Бих искала супа. Бих искал супа. Бих искала супа. Бих искал супа. Бих искала супа. Не съм гладен. Не съм гладна. Не съм гладен. Не съм гладна. Не съм гладен. Не съм гладна. Имате ли меню? Имате ли меню? Имате ли меню? Извинете, може ли да ми дадете едно меню? Извинете, може ли да ми дадете едно меню? Извинете, може ли да ми дадете едно меню? Извинете, може ли сметката? Извинете, може ли сметката? Извинете, може ли сметката? Какво ще ми препоръчате? Какво ще ми препоръчате? Какво ще ми препоръчате? Моля те, обади се да направиш резервация. Моля те, обади се да направиш резервация. Моля те, обади се да направиш резервация. Какво е времето днес? Какво е времето днес? Какво е времето днес? Ще вали ли днес? Ще вали ли днес? Ще вали ли днес?
Днес е много топло. Днес е много топло. Днес е много топло. Днес е слънчево. Днес е слънчево. Днес е слънчево. Днес времето е много хубаво. Днес времето е много хубаво. Днес времето е много хубаво. Какво искаш да си купиш? Какво искаш да си купиш? Какво искаш да си купиш? Бих искал да си купя карта на града. Бих искала да си купя карта на града. Бих искал да си купя карта на града. Бих искала да си купя карта на града. Бих искал да си купя карта на града. Бих искала да си купя карта на града. Бих искал да си купя обувки. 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 Може ли да ми покажете този? Може ли да ми покажете този? Може ли да ми покажете този? Колко е всичко общо? Колко е всичко общо? Колко е всичко общо? О, това е много скъпо. О, това е много скъпо. О, това е много скъпо. Прекалено скъпо. Прекалено скъпо. Прекалено скъпо. Нямам никакви пари. Нямам никакви пари. Нямам никакви пари. Изгубих си портмонето. Изгубих си портмонето. Изгубих си портмонето. Бих искал да обменя долари за евро. Бих искала да обменя долари за евро. Бих искал да обменя долари за евро. Бих искала да обменя долари за евро. Бих искал да обменя долари за евро. Бих искала да обменя долари за евро. Вчера настинах. Вчера настинах. Вчера настинах. Не можах да спя. Не можах да спя. Не можах да спя.
Настинах и кашлях цяла сутрин. Настинах и кашлях цяла сутрин. Настинах и кашлях цяла сутрин. Имам 39 градуса температура. Имам 39 градуса температура. Имам 39 градуса температура. Болен съм, чувствам се много зле. Болна съм, чувствам се много зле. Болен съм, чувствам се много зле. Болна съм, чувствам се много зле. Болен съм, чувствам се много зле. Болна съм, чувствам се много зле. Често ме боли глава. Често ме боли глава. Често ме боли глава. Боли ме корем, какво да направя? Боли ме корем, какво да направя? Боли ме корем, какво да направя? Надявам се да се оправиш скоро. Надявам се да се оправиш скоро. Надявам се да се оправиш скоро. Кожата ми е много чувствителна. Кожата ми е много чувствителна. Кожата ми е много чувствителна. Имаш ли алергия към нещо? Имаш ли алергия към нещо? Имаш ли алергия към нещо? Какво е това? Какво е това? Какво е това? Кое е това? Кое е това? Кое е това? Кой е собственикът на това куче? Кой е собственикът на това куче? Кой е собственикът на това куче? Какво направи? Какво направи? Какво направи? Къде работиш? Къде работиш? Къде работиш? Твърде много работиш. Твърде много работиш. Твърде много работиш. Откъде знаеш? Откъде знаеш? Откъде знаеш? Къде ходи вчера вечерта? Къде ходи вчера вечерта? Къде ходи вчера вечерта? Кой е любимият ти писател?
Кой е любимият ти писател? Кой е любимият ти писател? Кой ти е любимият актьор? Кой ти е любимият актьор? Кой ти е любимият актьор? Влез. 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 Затвори вратата, моля. Затвори вратата, моля. Затвори вратата, моля. Заповядай, седни. Заповядай, седни. Заповядай, седни. Успокой се. Успокой се. Успокой се. Моля те, бъди тих. Моля те, бъди тих. Моля те, бъди тих. Не говори. Не говори. Не говори. Моля те, слушай. Моля те, слушай. Моля те, слушай. Моля те, не бъди толкова шумен. Моля те, не бъди толкова шумна. Моля те, не бъди толкова шумен. Моля те, не бъди толкова шумна. Моля те, не бъди толкова шумен. Моля те, не бъди толкова шумна. Не плачи. Не плачи. Не плачи. Защо се смееш? Защо се смееш? Защо се смееш? Изчакай ме малко, ще се върна ей сега. Изчакай ме малко, ще се върна ей сега. Изчакай ме малко, ще се върна ей сега. Нека си почина 10 минути. Нека си почина 10 минути. Нека си почина 10 минути. Хайде да отидем на филмов театър. Хайде да отидем на филмов театър. Хайде да отидем на филмов театър. Пушенето е забранено. Пушенето е забранено. Пушенето е забранено. Хайде да отидем заедно. Хайде да отидем заедно.
Хайде да отидем заедно. Моля те, ходи по-бавно. Моля те, ходи по-бавно. Моля те, ходи по-бавно. Не губи време. Не губи време. Не губи време. Спри музиката, моля. Спри музиката, моля. Спри музиката, моля. Изключи телефона, моля. Изключи телефона, моля. Изключи телефона, моля. Кога ще ми върнеш парите? Кога ще ми върнеш парите? Кога ще ми върнеш парите? Имам идея. Имам идея. Имам идея. Това е много добра идея. Това е много добра идея. Това е много добра идея. Това е много интересна тема. Това е много интересна тема. Това е много интересна тема. Какво ти е мнението? Какво ти е мнението? Какво ти е мнението? Искам да разбера гледната ти точка. Искам да разбера гледната ти точка. Искам да разбера гледната ти точка. Не разбирам какво имаш предвид. Не разбирам какво имаш предвид. Не разбирам какво имаш предвид. Съгласен ли си? Съгласен ли си? Съгласен ли си? Не мисля, че съм постъпил грешно. Не мисля, че съм постъпил грешно. Не мисля, че съм постъпил грешно. Прав си. Прав си. Прав си. Наистина е така. Наистина е така. Наистина е така. Изпратих ти SMS. Изпратих ти SMS. Изпратих ти SMS. Какъв ти е номерът? Какъв ти е номерът?
Какъв ти е номер? Телефона ми не работи. Телефона ми не работи. Телефона ми не работи. Какво стана? Какво стана? Какво стана? Къде си изгубил телефона? Къде си изгубил телефона? Къде си изгубил телефона? Утре ще ти изпратя имейл. Утре ще ти изпратя имейл. Утре ще ти изпратя имейл. Забравих си паролата. Забравих си паролата. Забравих си паролата. Забравих ти името. Забравих ти името. Забравих ти името. Ти си идиот. Ти си идиот. Ти си идиот. Как си позволяваш да ми говориш така? Как си позволяваш да ми говориш така? Как си позволяваш да ми говориш така? Имаш ли нужда от помощ? Имаш ли нужда от помощ? Имаш ли нужда от помощ? Можеш ли да ми помогнеш? Можеш ли да ми помогнеш? Можеш ли да ми помогнеш? Можеш ли да се обадиш на бърза помощ? Можеш ли да се обадиш на бърза помощ? Можеш ли да се обадиш на бърза помощ? Съжалявам, не мога да ти помогна. Съжалявам, не мога да ти помогна. Съжалявам, не мога да ти помогна. Къде е болницата? Къде е болницата? Къде е болницата? Къде отиваш? Къде отиваш? Къде отиваш? Сега трябва да се върна вкъщи. Сега трябва да се върна вкъщи. Сега трябва да се върна вкъщи. Как се стига до пощата? Как се стига до пощата? Как се стига до пощата? Къде е най-близката аптека?
Къде е най-близката аптека? Къде е най-близката аптека? Някой седи ли на това място? Някой седи ли на това място? Някой седи ли на това място? Имам въпрос. Имам въпрос. Имам въпрос. Може ли да те попитам нещо? Може ли да те попитам нещо? Може ли да те попитам нещо? Не знам. Не знам. Не знам. Няма значение. Няма значение. Няма значение. Ще повториш ли, моля? Ще повториш ли, моля? Ще повториш ли, моля? Много се извинявам, че те прекъсвам. Моля, продължи. Много се извинявам, че те прекъсвам. Моля, продължи. Много се извинявам, че те прекъсвам. Моля, продължи. Какво каза току-що? Какво каза току-що? Какво каза току-що? Женен ли си? Омъжена ли си? Женен ли си? Омъжена ли си? Женен ли си? Омъжена ли си? Имаш ли си приятелка? Имаш ли си приятелка? Имаш ли си приятелка? Имаш ли си приятел? Имаш ли си приятел? Имаш ли си приятел? Имам една мечта. Имам една мечта. Имам една мечта. Мечтата ми е да направя света едно по-добро място. Мечтата ми е да направя света едно по-добро място. Мечтата ми е да направя света едно по-добро място. Нарисувай ми овца. Нарисувай ми овца. Нарисувай ми овца. Къде си? Къде си? Къде си? Трябва да вървя. Трябва да вървя. Трябва да вървя. Да не ти пука какво говорят другите.
Да не ти пука какво говорят другите. Да не ти пука какво говорят другите. Независимо от това, което казваш, не ми пука. Независимо от това, което казваш, не ми пука. Независимо от това, което казваш, не ми пука. Именно, няма какво да направя. Именно, няма какво да направя. Именно, няма какво да направя. Изречението ти е грешно. Изречението ти е грешно. Изречението ти е грешно. Много съжалявам. Много съжалявам за това. Много съжалявам. Много съжалявам за това. Много съжалявам. Много съжалявам за това.